Ще се обърна най-напред към министър Тахов, като един от нас. Господин министър, благодаря, че намерихте от своето ангажирано време днес на този хубав български празник, заедно с нас, с вашите съграждани, да отпразнуваме, както вие казахте, един от хубавите християнски празници, а именно Трифонов ден. Скъпи приятели, днес е не само хубав християнски празник, но и днес започва селскостопанската година. Днес старите хора са излизали по нивята, започвали със своето почистване, зарязвали със своите лози, отпивали се и се отсипвали глътка вино, като са си пожелавали годината да бъде здрава, лозята да бъдат пълни, бъчвите също с един от хубавите еликсири, които се прави в почти всяка една къща. Позволете ми на този хубав ден да се обърна и към всички вас. Да ви пожелая да сте здрави, да отлеждате лозята, да правите тази хубава еликсирна течност, да я предавате на новите поколения, да намирате време, да се виждаме, да се събираме, да си подаваме ръка и да отпиваме целогодишно от хубавото червено вино. На всички вас, на вашите семейства, на вашите приятели желая хубав и незабравим празник. Бъдете здрави!